Дами и господа, здравейте и добре дошли във втори епизод на нашия моднат пакт сервер. И ето тук се намирам в моята скромна база и както виждате, тук съм си устроил моите си неща, които намерихме предният епизод в едно село, което се падаше ето там зад онзи хълм. И между другото, само да спомена нещо за ето този фенсгейт ето тук. Това е най-удобното нещо, което някога съм правил в Майнкрафт. Значи, буквално преди 3 часа някъде влязох ето тук, за да си изкопам малко неща и идвам ето тук да си слагам всички роди по честовете и нещата, които съм изкопал. Ето тук на това място имаше 15 скелета и може би 3 зомбита. В смисъл, ето това нещо е тук. Въпреки че има торчове, не знам откъде се взимат, или от пещерата, или някъде отгоре. Но тук беше същински секс дънжън просто. Да. Ето малко неща, които успях да си изкопам в последния епизод. Това ще е трудно. Последния път. Да. Много добри съседи. Между другото, може би чувате някакво думка или нещо. И ако не спрат, ще... Юмурка ми ще се спривав на някой гърлото. Така, сега, нека продължим по план. Да игнорираме това, колкото може. Та, имам малко копър ор, който мисля, че е ценен. Всъщност, не знам дали е ценен, защото има супер много модове, които имат копър. Вижте, тук има един копър, тук има друг копър. Един е от Forestry, други е от Therma Foundation. Аха. Та. Между другото, изкопах си и диаманти. Диамантите тук не са никак лесни за намиране. Защото имаме страшно много руди. И диамантите стават още по-редки. Та. Може би един от едните епизоди, ако се образувам достатъчно тогава по играта, може да правим едно клори някъде. Защото то ще ни е адски полезно, особено сега както открием нови модове, искам да правя нови неща. Та... Нека да правя една кратка рекламна пауза, да разреша този проблем с лункането и... ще се върна след... Ха-ха! След тази кратка рекламна пауза и няколко ударени гърла, се намираме ето тук. И пред мен стои... къртата скелет на Фризича и мисля, че Пресли. Мисля, че те двамата живеете тук. Та... дойдох да скрада малко идеи, да поразгледам какво ново има. Та... видях ето това нещо. И първоначално бях, окей, това е нещо, като си възстрела. Обаче, до тук свършат моите забои. Та, когато стъпим ето тук, вижте, нямам нищо в инвентара си. Но когато трябва да бягам, има Swiftness Effect, което е изключително интересно и не знам дали от самия блок, от самия бетон, конкрет. Та... може би ще е нещо, което ще опитаме скоро време. И като цяло е красив блок, така че според мен става и за дизайн на пътеки. Та, определено е нещо, с което ще се занимаем, но в момента дори не знам как се прави. Тук между другото, гледах малко рецепти. Та, нека се отдръпна, за да покажа ето това нещо. Това е Cobalt Pickaxe. И реално това е може би една от най-добрите кирки, доколкото разбрах, които може да се направим с ограничени материали. И естествено към нея могат да се добавят абсолютно всички неща от Tinkers, като Reinforcement. Така ли, то вече си има Reinforcement, но лък, което се явява като Fortune и така нататък. Това е нещо, което ще направим скоро. Въпросът е, че не знам как се крафтва и опитвам абсолютно всички копчета в момента и не ми показва рецепта. Например, това ми показва рецепта, но за това нещо, но... да, предполагам, че се крафтва от няколко части. Например, е, да, това е главата и ако натисна R, примерното, да.
Тук показва, че трябва да го каснем от това нещо, което не знам как се прави, но това нещо, което се явява като смелтър и топи всичките руди. Но преди да направим този смелтър, искам да ви покажа това нещо. Фиштрап. И когато го отворим, ето тук има места, на които предполагам се хващат риби. И тук слагаме някаква примамка. Това е някакъв много интересен блок. Много интересен айтъм, който искам да направя. И всъщност нека докато сме още тук да видим рецепта за фиштрап. Ето. Та сега, може би, ако ми дадеш да видя рецепта. О, той всъщност не е чак толкова сложен за направа. Трябва да ни 4 поръчки, 3 въжета, въдица и чест. Окей. Това е... и колко рибния стя има тук. Cooked fish, cooked crayfish, което е омар, нали? Това е... всъщност, кой мод с тези от... Това е от Pam's Harvest Craft. Окей. Ще си направим един fish trap. Но преди това трябва да се върнем поживо поздраво до нашата база, тъй като се стъмва. А тук излизат всякакви гадове. И между другото, с Пресли и с Фризича сме почти комши, единствено ни дели ето това нещо тук. Тази, дори не бих я нарекал река, може би ръкав на езеро, това ако тук е езеро. Та, намираме се сравнително близо до тяхната база. Йо, между другото, какво видях ето тук. Охо, какво е това? Копър. What? What? Защо не мога да го изкопам? Защо не мога да те изкупая, what the fuck? Окей. Мисля, че тук има конфликт на модове. Ноп. Няма начин да е конфликт на модове, защото и двете са от Tinkers. What? What? Окей. Явно ми трябва стоманена желязна лопата, за да го изкопая. Та, между другото, Фризич... Ето, за това говорих, ето тук. Мамка. Та, Фризича ми даде този сок и... ще едем сок. Та, сока мисля, че храни три бучета, което е много. И доста сякаш е доста ефективна храна. Та, може би ще трябва да погледна рецептите за него, защото ми... харесва сока. И най-вече колко бучета храни. Защото храната в този мод е страшно ограничена, поне за сега. Единствено разчитам на ето тези храсти там, боровинковите, да се изхранвам. А да, и между другото, набавих си ето тези гащи от едни други сектанти, които намерих много надалече, може би на 2000 блока, и те естествено ме убиха. Спомнах си ето тук и после отидох да си прибера работите, които смятам, че ми принадлежат. Та имаме още две флагчета, гащи и още една каска. Това мисля, че беше всичко, да. Ай, някакви войчардове мисля, че събрах. Не знам за какво се използват, обаче на този етап събирам абсолютно всичко, което ми трябва. Което смятам, че ще ми трябва. Та между другото, ако имате предложения за нещо, което ще ми помогне още сега в началото на развитието ми, може да оставите един коментар с вашите предложения, тъй като, къде си? Аха, в пещерата са спамват и вашата кожа. Ей. Също така сложим ето тук някакво торча. Ах, мамати. Скарам е къл между другото. И това е някаква руда. Earth Infused Stone. Окей. Инфилзвай си е тук. Това между другото е адски готино. Това са някакви корени, които да стърчат отгоре. Дейм. Как казах предния епизод, модпак е толкова красив и толкова агресивен. Като е тези двама тези тук. Мерси за бутушите си пак. Та, между другото, определено ще трябва да сложим още бая торчове. Защото осветлението ни явно не е достатъчно, осветяването. Да.
Някои торча не мисля, че са проблем. И най-вече ето тук, защото да, най-вероятно се спомнят ето тук. Не там горе, ами може би ето тук. Така, това мисля, че е достатъчно. Та, сега. Нека да направим... Имам ли всъщност 5 въжета? За да направим ето този fish trap. И... Най-вероятно няма да имам, но все пак. Хубаво мисля, че убих някакво паяка. Може би в ето този чест тук. Ноп. Мисля, че звуците са доста силни, така че ще ги намаля. Най-дея... Ще ги правя най-дея по-тихита. Добре бе, защо всичко тук трябва да трябва сега цяла вечер? Намерих само 2 паяка. Само 4 стринг. Ами трябва реално само още един стринг. Та, между другото... Томат пак е толкова тробащ. И като споменах, Weevilwood преди малко. Ето това представля неговия лок. Едно приятно зелено, което мисля си, че ще се връзва идеално просто с средата тук, която имаме. И е по-различно от всяко друго дърво и не знам как ме изглежда всъщност планковете. Окей, някакво по-тъмно зелено. Та, няма да го правя сега на планкове. Защото не са ми нужни, но... What? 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 Какво? What? Окей. Добре. Добре. В смисъл, нямаше нищо странно в това. Само печагата стоеше някъде на едно блокче от дървото, просто е така въздуха. Не чойтър, спокойно, не, въобще не. Та, смятам да навестя тук нашите приятели от вилиджа, нашите вилангери. Ето какъв си бил ти. Само че все още не ми е ясно защо беше толкова далеч от дървото и както и да е. Та, нашите приятели вилангери ето тук, за да им скраднем малко въже, ако имат. И между другото, преди малко, като казах нещо за храна, намерих този мътъм в някоя печка и пише Food Plus. Food Plus. Не виждам какъв му е плюса. So, храни 2 бучета. И... Не дава нищо специално. Та. Ето тук, мисля, че имаш някакъв чест. Нека проверя дали не съм оставил така нещо. О. Скелетан скъл, окей. Това е интересно. Горките. Та... Ще се качи ето тук. Горе. След дали не съм остава нещо и не. Не съм. Разочарование. И тук долу няма нищо скрито. Това значи, че ще трябва да чакаме. Следващата вечерта. Сега да направя една кратка рекламна пауза, да изчакам вечерта и ще се върна след малко. Неща повече паяци, неща повече мобове, оставайте ме намират тук, така връщам сауза в къщата. И е време да направим този fish trap, защото сега той ми струваше доста скъпо. Съкупих си половината броня в мамка му. Да. Така се случва, когато се закачате с Warded паяци, така че не дейте да биете Warded паяци и... На секунда забравих как се крафтваше върица, но мисля, че беше ето така. Ако не е така, ще съм много бесен. Та, да, така е. И друго, какво ни трябваше всъщност? Трябваше ни чест. Така че ще направим едно бързо честирано. Окей, това ся... Това сега откъде съм взел, ако някой може да ми каже What? What? Просто да сега бутна да се отваря честа и поп! Enchantment table от нещото. Сега ще си мислите, че съм чойтър, обаче аз не съм. Така, ще направим един чест. Мисля, че върците идваше една честа.
Имаше string и ето тук имаше такова. Да, вече имам fish trap. Та между другото, то fish trap трябва да има някаква примамка, ми се струва, така че нека напишем fish и да видим какво може да сложим като примамка. Аха, fish trap bait, ето. Че това как се прави? О, трябва ни риба, трябва ни... Трябва ни въже, просто някаква риба, каквато и да е. Окей, и това беше нещо грин там. Някаква риба не трябва. Окей, в смисъл не беше много умно да си използвам върицата. Използвам много върица по-точно. Но как ти де? На сега просто ще го сложим някъде този fish trap. Нека първо спим. Нека първо спим, защото... Не искам неприятности. То, що не гори, ме? Що не гори, тю? Окей. Това fish trap. Предам да го сложа ето тук. Не знам колко блокчета му трябва като цяло, но за момента ще стои ето тук. Може би по-скоро до брега. Примерно ето тук. Бабейм! И сега. Време е да направим нашето обсидиан чудовище тук, което поема смертнати руди, което даже не знам как се казва, но ще направим една кратка рекламна пауза. Ще го открия, как се казва, и вероятно ще си направим един смелтър или там как се води. Та, пръсвам с вами и господа отново след тази кратка рекламна пауза. Мисля, че събрах достатъчно материали, които ще са нужни за нашето заветно смелтъри, което ни е адски нужно към момента. И ето тук имаме един крафтинг стейшън, нека използвам него. Та, за това смелтъри не трябва граут, което мисля, че се превежда вар. Би трябвало да е вар, доколкото спомням, та трябва ни пясък, клей и гравел. Тези всички неща ги събрах току-що и е време да направим вар. Да, така. Та, това ни дава близо 2 стака и доколкото разбрах, тази вар се слага в печката. Печка, така, сега ми трябва кол. И така, това ни дават сирд брикс. Сирд брикс, това нещо се ползва да създадем тези блокчета, които заобграждат смелтерето. Всъщност не съм сигурен дали трябва цялото смелтери да е заобградено от тези блокчета, понеже става адски скъпо. Виждате, 4 тухли правят едно блокче, а на нас ни трябва така доста, може би близо стак, което е 4 стака вар. И наистина сях се замислих, наистина е доста скъпчико, но това е едно от ключовите неща, които не трябва да отключим смелтващите работи. И да почнем да си леем части от инструменти. Ало. Така, за сега имаме само 2 блокчета и ще направя една кратка рекламна пауза. Оу, шит. Оу, шит. Я му добре, фола. Кофти, кофти, посрещане. Така, правим една кратка рекламна пауза, за да си направя сир, мият, брикове, черни, гадни, тухли. И така, тази кратка рекламна пауза беше доста по-дълга, отколкото аз исках. И това се дължи главно на причината, че трябваше да се връщам и да събера още близо 2 стака материали. Та в момента имам близо стак от тези сир брикове, които ще са ни нужни за смелтерито. И сега се чудя къде да го поставя. Та... Може би ето тук, да. Нека всъщност бъде ето тук, точно до стената. Всъщност не знам дали може да го вградим в някоя стена, но към момента ще го сложа ето тук. Ето така. Та, за основата са ни нужни 9 блокчета, както разбрах, трябва да направим нещо такова
И после, естествено, стени, които също са 3 блока високи. Нужно ни е нещо такова. И сега. Тук става технично. Защото от предната част трябва да сложим ето тези работи, този casting table, това нещо и smelter controller и drain, които всъщност не знам как трябва да бъдат сложени, затова набързо ще се консултирам тук с един наръчник и ще направим поредната рекламна пауза. И така, наложи да направя лека промяна в дизайната, сложих тези смелтери и дрейнове ето тук, в средата, и преместих танка и контролера ето тук, в едната страна. Та сега единствено ми остава да сложим ето това, casting basin, нещо и тези маси. Та, почти сме готови, единствено мисля, че не остана да сложим ето тези чучури и това мисля, че е всичко. Та, сега остава да намерим лава, да напълням това нещо ето тук и мисля, че нашето смелтари е готово. Не спускам нещо. Та, ще направим още една поредна рекламна пауза и... О боже, не! Не! Защо? Това между другото го снимам на следващия ден и с нощи рефнах ето тук, точно пред вратата. Защото беше станало доста късно и не исках да записвам епизод тогава. И виждате какво стана. Влезам сега в сървъра. Хайде ти тапам, за да видя дали OBS ми е включен, за да почна да записвам. И това е резултатът ето тук. Един крапер беше застанал точно ето тук, на това блокче, мисля, че. И таман, докато чух изсъскването, таман отвърх и тая врата. Обръщам се и гледам. Как почти нищо не е останало от това, което правих тук. Мамка му! Та, това, както казах, го снимам на следващия ден и тук. И ето тук съм се приготвил една чашка кафе и всичко е идеално. Та, искам да ми покажа малко прогрес. Например, ето това нещо тук. Не сте го виждали. Преместих смелтерито малко по-надолу, поне за тази част от него. И когато кликнем, естествено няма нищо. Та, преместих го малко надолу. И... реших да направя ето това нещо около него. Това е нещо като беседка. По-скоро навес. Естествено, материалите, от които ще бъде направено, най-вероятно ще бъдат други. Но към момента мисля, че формата е добра. Евентуално може да надградим и да сложим нещо отгоре. Но това е малко вероятно, тъй като искам да запазям с това прекрасно хълмчето тук отзад за нещо друго. Но тук преди ще си направим една беседка и всъщност вижте какво направих през това време. Правих малко конкрит, тъй като той ми изглежда изключително интересен и след това ни дава Swiftness Boost, така че определено ще сложим някакво блочета, да видим как изглежда ето тук. Смятам, че като цяло е изключително красив блок, а и все пак с този Speed Boost, виждате за къс тази въпрос. И между другото е адски ефтен за направя, мисля, че трябваше да се изтопи Gravels и това е единствената критерия за да се направи, което е изключително удобно за по-големи проекти. Малко това обещавам, че ще го оправя, обаче не сега. Всъщност, нека го направим още по-гието. Нашето местенце ето тук и да сложим малко кълбастон. Идеално. И това какво е? Това е марбъл. Окей, тук поне може да оправим една тъйбица. Явно не за кълбастон. Окей, така. Да, така е много-много по-добре. Естествено, тук ще направим дупката за прозореца, който все още нямаме, но ще бъде направен. И някакви слабове. Имаме един флаг останал. Окей, това, кажете ми как се случва. В смисъл, как става това, това номер? Как става това номер? Точно така. Имам 4 флага ето тук, пред вратата. Гърме един крипър и изведнъж ще стават 2. Окей, няма проблем. Да, между другото, направих и една кратка визита на Недъра и вижте какво си от
Намерих. Някаква кучешка глава. Я има кучешки езици. What? Току-що ги забелязах. Окей, това може би ще трябва за нещо от някакъв мод Witcher и... Слагаме я и тук в чест с Tamcraft. Може би е за там, това е натура. Та, нека да разкажа малко истории от Недъра, тъй като не снимах, защото бях изключително ядосан. И... Наистина не очаквах, че ще има чак толкова много години, обаче влизам в Недъра и първо ме посреща някакъв прелеп, който си лети, гърми и зачи за малко ще да ме изгори. Та, това въпрос не е печага, това е прелеп. След себе си довери ето тези кучета, смисъл как бяха, Hellhound, аха. А тези кучета довериха някакви малки паяци. Не знам какви спайдери бяха, нещо с H почвече, но тези паяци, когато убият нещо, стават големи. И стават толкова големи, смисъл, колкото ето това нещо ето тук, между тези двата блока, горе-долу един е такъв паяк. И направих си една пътечка с едно блокче широка. И тръгнах по нея, естествено тръгнах да го младя, тогава имах дървен меч, тъй като бях умрял. И... Или, защо не беше, не знам. Та тръгнах да го младя. И остана малко живот. След това, реши да се пръсне на стотици паечета, които тогава просто ме помляха. Та, какво искам да ви кажа с това нещо? С това нещо, с този разказ искам да ви кажа, не ходите в щипания недър. Недър! Недър, не ходите в щипания недър, защото там става много много лошо. И нека се правим малко прозорци ето тук. Не знам всъщност дали има някакви по-фенси прозорци, но смятам, че те ще са достатъчни на първо време. И с малко ще спия, защото не искам това нещо да се повтори. Тъй като беше станало много лошо. И така. Всъщност, нека сложим ето тази глава, примерно, ето тук. Идеално. Та между другото, все още трябва да решим въпрос с храната, защото... е доста сложен въпрос и вижте тези разбери джусове. Според мен, нека всъщност, може ли да видим как се прави? Значи, трябва ни джусър и едно от тези работи. Нека видим как се прави джусър всъщност. Така. Не. Джусър? Джусър? Да. Окей. Много джусъри. Аха, това е въпрос на джусър, мисля, че. Трябва ни pressure plate и coward stone. Задължително ли е да coward? What? Pressure plate и stone. Нека видим дали ще стане само с pressure plate и stone. Да, нека махнем това всъщност. Да не ни пречи. И за целта трябва да сметне малко камик. Ето тук камик. Зеби камик печка. И аз всъщност спах ли? Да. А между другото намерих си Янвил, което е добро допълнение. Съм безплатен айтъм в Недъра. Има всъщност доста интересни неща в този недър, като тези скулове, които, holy moly, забрах, че бяха чак толкова големи, значи се оплачих от начало. Окей, това няма място тук, ще изложим в някой чест, примерно ето тук. Нека видим дали камъка ни е готов, да, че е готов. Да, ето и така става джусър, та, секунда. Този джусър има ли дюрабилити или... О, само не ми каза, че за един сок ми трябва такова. Окей. What? Това е... Това е новата ми храна. Запознайте се с... Блубери джуса! Damn. Това ми хареса. Да, бреже ще трябва да правим нещо по въпроса за тази къща.
Те прозорците всъщност въобще не ми харесват. Ще трябва да направя нещо по този въпрос. Въпросът ми е дали да правим примерно нещо подобно. Нашата времена база ще изглежда малко по-добре. Най-вероятно не. Окей, няма да го правя. Та, слагаме този марбъл тук така. И ще направя цялата предна фасада от марбъл. За да изглежда малко по-добре, надявам се. Нека махне това блокче и да погледнем как изглежда с марбъл. Не изглежда зле. Не изглежда никак зле, всъщност. Естествено това ще е само на първо време, по-нататък ще си направим и къща. И понеже мисля този епизод да е малко по-кратък, не знам колко минутки стана, но ми се струва, че ще стане малко по-кратък. Мисля да го приключим след малко. И искам да ви кажете за следващия епизод всъщност, какво искате да видите, дали да започнем да справим нашата мейн база, тире къща, някъде ето тук. Или да разгледаме някой мод, да се позанимаем с някой мод. И ако имате някакво предложение, моля оставете го в коментарите, защото време на време намирам и просто страхотни предложения в тези коментари. И тук мисля, че имаше нещо друго на място на тази врата. Не мога да се сетя. Не мога да се сетя и нещо ми липсва тук. What? Какво? What? Какво? The fuck? Окей, счупих играта, няма проблем. Няма проблем, счупих играта, но поне съм доволен, че успяхме да се направим Raspberry Juice-ове и смелтери. Та, може би за следващия епизод ще извикам някой, за да ми помогне с това смелтерино. Защото си нямам и на идея как се действа с него. Предполагам, ето тук слагам някакви работи. Окей, вече има цветя, окей. Но предполагам, тук се слагат някакви други нещо и се смелтва. Не знам как става номера. Също и съм виждал, че ето тук се правят някакви работи. Така че със сигурност ще трябва да извикам някакви следващия епизод, да ми помогне. И мисля, това вече да бъде всичко от днешния епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво да направите, оставете едно лайк или, но той ми помага изключително много. И също така коментар. Обичам да чета коментари. И с вашето сигурно следващия епизод. Това бяха Spicy. Чао, бабао!